Запознайте се с Нели Чебишева. Нели е от София и е шарена и артистична личност, за която ще разберем повече след малко. Колко й давате? Много добре изглеждате, между другото. Здравейте, Нели, много ми е приятно. Добре изглеждате. И на мен ми е. Да. Ами, ти кажи. Ти каза с жените си. Това е малко по-лесно, май. Да видим. Бих казала 60. И малко. И малко. 62. 3. Да, 62. 62. Добре, първо предположение 62. И право на нов ключ. Да видим кой ще ви се падне. Ай, ти натискай. Аз ли? Добре, окей. Айде да е песен. Супер. Не снимка. Окей. Вие не сте се промарила много, реално. Общо взето не. Никия, ти знаеш ли каква е тази машина? Точно това е интересно. Това е машина за монтиране на филми Мовиола. Точно. Точно така. Браво. Да. Което значи, че тази снимка е правена, може би, не, може и началото на 90-те или края на 80-те години, или може би по време на 80-те години някъде. С други думи, когато камерите са били изцяло лентови, съответно прожекционните машини са били лентови, тогава лентата минава през мовиола, тя се увеличава на този екран и режисьора казва «Режи!» И това е. И преди това се принтират само дублите, които може би той си е харесал. Така ли е било? Да. Или всички дубли, които е записала? Три банда вървят: музика, текст и картина. Три банда от другата страна преминават през екрана, всичко се реже, всичко се... Да. А всичко ли гледате, което е заснето от камерата? Всичко ли гледате, което е заснето от камерата? Най-напред или само това, което той си харесал? пристигат 300-метрови ленти, целият материал се оглежда, описваш се какво ще вземеш. Да. Много пъти се реже и после на всяка кутия пише какво има вътре. И някога режисьорът е казал: моля ти се, дай ми продължението на един дъх, след като филма вече е излязъл. И аз трябва да намеря в магнитната лента, където нищо не се вижда, един дъх, за да направя емоцията. Правихте ли предварителен монтаж за режисьора или режисьора седеше до вас през цялото време, още от самото начало? Има режисьори, когато сме в един екип, остава лентата и казва работи. Аз работя най-вече документално кино съм правила и играла с... Това е било много материал. Разбирам, че ти е много интересно. Ще продължим разговора след вашите финални 15 секунди. Нели, моля те, после ще си говорим. Финално? Сега финално? Да. Ами, Нели, нали Нели? И с времето ви изтече преди 5 секунди. Така ли? Добре, окей. На базата на това, което виждам, обаче, на базата на това, което си говорим, извинявам се, Нели, трябва да дигнем малко възрастта, може би. 65. Да. Според мен. Заради времето, когато се е случило. 65. Сега вече, Нели, изцяло на твое разположение за всички въпроси, които имаш. В киноцентъра ли работихте? Това е военна кинематография. Това е военна кинематография. Военни учебни, където знам гаубици, минохвъргачки, всички видове правомерени и така нататък. Много документални, които бяха най-хубавото нещо, включително филм за Васил Левски с Николай Хайтов, с една Мерсия Макдермот. И по цели нощи ме караха да ги обръщам всички неща наопаки и виждаш само лента и не знаеш после как отново да я направиш. Така бяха в тия години. С това Григор Вачков съм правила новела за Лутъм по пътя. Тогава Мартина идва, беше много малка, с майка си да правят редакторска работа. 25 години съм работила това нещо. После в киноцентъра правим Мишум. Посред нощ се прибираме, уморени, но щастливи, че сме мишвали всичко. Да. Много кинофестивали, много международни срещи, невероятни неща и срещи с международни режисьори и срещи с много консултанти, които са вещи в дадена област. Просто за мен тия години са нещо изключително. Сигурен съм, че било много още. Да. Много интересна професия си имала за това време. Сега го оценявам. Ники, представяш ли си сега монтаж по този начин? Аз много бих искал, защото би ми било интересно, защото така ще се снима. По-финно е. По-кино е, да. По-финно е. Да, по-малко материал ще се снима, защото с дигиталните камери снима колкото си искаме и нещата ще се спипват повече. Но сме цял ден зад една плюшена завеса.
И работиш от сутрин до вечер на тъмно, За но да пък не пред се себе си осветява. виждаш живота, да. Първият филм, който сме снимали Чужденеца, беше на лента и си спомням, че много внимавахме да не осветим лентата, когато сменихме ролките. Беше много готино. Романтични времена. Романтични времена, точно. И накрая на премиерата пътувах с 6 ролки към киното, за да се прожектира. Бяха ми в багажника, беше много готино. Това беше последния филм, който беше. Може би това е по-сладкото създаване на филма, отколкото сега, както всичко е заедно. Освен това, с Людмил Стайков съм работила. Нели, твой Иван живот е Мичев. изпълнен с толкова много преживявания. Едно цяло предаване само с теб няма да ни стигне да ни Да разкажеш. не говорим, че съпругът ми беше на всички морски клубове шеф и където и да отидехме, навсякъде ни посрещаха и вътре с корабите. И заобщо беше някой. И моята цел беше да бъда красива. Сега обаче трябва да ни отговориш на най-важния въпрос. Тази игра само. Да или не, Нели? На 65 години ли си? Не. Нели не е на 65 години, а в трети кръг вече губите по 1500 лева на година. Стига бе. Нели сега ще ни застреля с която сме очаквали. Май ще приключим. 7. Нели, може ли такова нещо? Ужас. Как е 9 възможно? години разлика, 9 години разлика. 13 500 лева загуби. Много лошо. Много съжалявам. Нели, на колко години си? Вчера навърших 74 за Браво! жалост. Нели, да си жива и здрава. Поздравления за рождения ти ден. Продължавай да бъдеш все така цветна и прекрасна. Благодаря, много ми е мило и искам да се видим. Добре, радвам се много.